Лидерът на втората политическа сила в Испания, социалистът Педро Санчес, подаде оставка. Това се случи след като той загуби вод в Федералната комисия на Социалистическата партия по въпроса дали да допусне консерваторите да съставят правителство, с което да се сложи край на продължаващата вече 9 месеца безизходица в страната. Кризата в Социалистическата партия започна, когато на 28 септември 17 члена от 38-членното избирателно бюро на партията подадоха оставки. Те поискаха Санчес да се оттегли от поста, тъй като е определен за главна пречка пред съставянето на правителство на малцинството, начело с Мариано Рахой, премиер и лидер на дясната народна партия. Санчес няколко пъти отхвърли предложенията на Рахой за коалиция. До края на този месец се очаква да се намери формула за съставянето на кабинет. Ако това не се случи, парламентът ще се разпусне автоматично и политическата криза в страната ще продължи. Припомняме, че Мариано Рахой управлява от 2011. През декември 2015 обаче Народната партия остана без мнозинство. Най-голямата опозиционна партия, тази на социалистите, също не получи необходимата подкрепа. В парламента пък влязоха две нови партии – Унидос Подемос и Сюидаданос. След като не беше съставено ново правителство, се стигна и до нови избори през юни. Испанските медии коментират, че оттеглянето на Педро Санчес предвещава край на политическата несигурност в Испания. Оставката дава шанс на Мариано Рахой да състави нова управляваща коалиция, а на Испания да избегне кризата и нов трети пореден вод за по-малко от година.